contre le crampon, merci. Quoi? Ok, ok, à trop ce que tu donnes aussi, tu moi aussi qu'ils se bougent d'âge. Ça va tirer à quelque chose. Et toi, il m'a dit boy qui baille. Ти нали имаш брахло? Брахло няма ли тя? Брахло няма ли? Еще! А, бе. Не, тя има, има, има. Да, ма е много меко. Това е много мека материя и ще боли. Да, но нямах време тази седмица ги обработа и скрил съм сепите. Аз имам май 5, ама те са някакви по 20 минути, дето... Ти какъв едитор ползваш? Аз защото от сума ти време не съм. Виж, как ги компилираш един? Компилин... И на мен много не ми занимава. Имате ли жилет? Кардио днес. Иначе утре ще има по ръцете.
мърдаш това. Да. Еми, идеално. С това търчахме го жулиме сам. Ръбчето само на... Не, не така, от ръбчето от карай. А, така, е така. Ти го подпочваш. Да, работа не е като на... Окей, ми е водата. Ма ти между другото си го спирай лазер, защото иначе батерията ще умира. Всеки ден да бъде се. Според мен тук ще е по-удобно. Паднала ти е гумичката, човек. Ето ти имам протектор. Сега ще проверя да не е възправен. Не, до сега имаше. А, мрак. Там аз служи, че с ръкавици не мога нищо да направя. И за първ път виждам това. Явно нещо не е закачено. Как е оръжието иначе? Добре ли е? Е задължително. Само да се пъкне тия ръката. Ти можеш и двете отзад да ги закачиш, ако искаш. Аз отзад ги държа, е по-удобно. Да. Не, както искаш, давай, пробвай сега. Само гумичката стои. Не бе върху него направо мога минеш да издали от банк. Това е на работа си преш ден. Хубавите са 57 грани. Скачат моите 57. И едно зарядно ще трябва да вземеш обаче, което е 30 на мисля. Ето тук виж. Чакай, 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 ето.
Аз си взех, да, нещо. А, с пух ще носа. Аз без това трябва носа и това другото с патроните. Ти всъщност раницата ти ще я държиш в мърфилото, нали? Е, значи може и да си я пъхна тогава. Да, точно това прави. Ето. Дръжте го да ходим на там, видим къде са бази. Жилците сме тук, така ли? Това е мърфилските жилците. Жилството мърфил. Това е написано. И това между другото, като гънеш, не мога да носиш отзад. Да, не мога. В смисъл, като гънеш приклада. Ами, то това е за това. Да има такива връзки. Това го вадиш и слагаш на негово място. Да.
разу добляваме.